Днес ще четем от Йоел 2 глава, от 18 стих и ще размишляваме над Божието Слово. Следете с мен. Тогава Господ ще поревнува за земята си и ще се смили над народа си и Господ ще им рече в отговор: ето, аз ще ви пратя жито, ново вино и масло и ще се наситите с тях и няма вече да ви правя за позор между народите. Но ще отдалеча от вас северната армия и ще я отласна в безводна и пуста земя. С лице към източното море и тил към западното море. И зловоние ще се понесе от нея и смрад ще се издигне от нея, защото Господ ще извърши велики дела. Не бой се, земю, радвай се и весели се, защото Господ извърши велики дела. Не се плашете, диви животни, защото паспищата на целината поникват, защото дървото ражда плода си. Смокината и лозата дават силата си. Радвайте се и вие, Сионови чада, и веселете се в Господа, вашият Бог, защото ви е дал ранния дъжд в милостта си. И сега ви праща изобилен дъжд, ранния дъжд и късния дъжд, както преди. Гумната ще се напълнят с жито и линовете ще преливат от вино и масло. Ще ви възвърна за годините, които изпояде скакалецът, червият, бръмбърът и гасеницата. Моята голяма войска, която пратих сред вас. И ще ядете изобилно и ще се наситите. И ще хвалите името на Господа, вашият Бог, който е постъпвал чудесно с вас, и моят народ няма никога вече да се посрами. И ще познаете, че аз съм сред Израел и че съм Господ, вашият Бог, и че няма друг, и моят народ няма никога вече да се посрами. Амин. Нека се помолим. Татко, ние ти благодарим, Отче, в името на Исус Христос, Твой единороден Син, за всичко, което правиш и което си направил за нас. Молим те ти да ни водиш чрез Святия ти Дух и ние да бъдем Твои чада и да изпълняваме волята ти, Татко, както ти желаеш на тази земя. Ние сме родени с мисия, изпратени от Теб, затова нека да изпълним мисията, която имаш за нас. Нека да правим ученици Христови и да ги научим на всичко, що си ни заповядал. Молим се Твоето Слово да вникне в нас, Господи, Ти да пребъдваш в нас и ние в Теб и така да даваме наистина добър и траен плод за Твоята слава. В името на Исус Ти говори от моите уста, Господи, нека нашите брати и сестри да разберат това Слово по правилния начин в името на Исус. И нека Твоето Слово да падне на добра почва и да даде стократен плод за Твоята слава. В името на Исус се молим. Амин. Брати и сестри, тук в това Слово Господ ни казва, че ще изпрати на време житото, новото вино и маслото, ще се наситим всички ние с тях и вече няма да прави своят народ позор между народите. Ако ние търсим Господа и се смиряваме, повярвайте ми, Бог може да възстанови. Той възстановява всяка област, част и сфера в нашия живот, в нашите тела, в нашите души, в нашите емоции. Господ Исус Христос възстановява. Търсете Го. Смирявайте се пред Господа с пост, с плач, с ридание. Смирявайте се пред Господа и го търсете в молитва. Той знае как да възстанови живота ви. Това Слово нека да падне на добра почва в вас. Размишлявайте на това Слово и наистина то да стане част от вас. Пребъдвайте в Бога и Бог ще пребъдва във вас. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Нека Бог да ви даде разбиране върху Словото. Наистина тук нашият Господ Исус ни дава да разберем, че Той е възстановител на всяка една сфера на живота ни, на тази земя. И
Той е нашият Господ, изцелител и от Него зависи всичко. В името на Исус бъдете благословени. Амин.